Включваме се отново от Вилан Естетик Winter Cup 2023 Пловдив. При мен е Шабан Османов, играч на Вилан Дентал Клиник. Шаби, твоите впечатления до тук от играта на отбора? Моите впечатления представени са доста добре, обаче имал шанс и в двата мача. Първия мач 0 на 0. На доста бихме, но тя е едната точка. Едва ли ще ни свърши работа. Втория мач, последната минута на изравнява пак. Третия мач гоним задължителна победа и дано да се класираме напред. С две точки от два мача до този момент имате всички шансове при евентуален успех третия мач, както ти каза, да продължите напред. Да, играем също отбора на балерините от Варна. Доста познат отбор. Всяка година почти се срещаме с тях, да, тук и на морето. Стари познайници, да, да, да. Усещам, предстои доста вълнуващо дерби. Ще го наблюдаваме с интерес. Сигурно е така, обаче за нас ние си ги пием, където си ги паним, за това, че еми, да, след малко матча ще покаже дали ще ги биете пак. А как се виждат другите отбори тук? Доста силни отбори има. Не съм гледал всички матчи, обаче с оглед на отборите, доста силен турнир и няма определен фаворит за спечелването на подкаста. Така е, силен турнир да се очертава. Аз желая успех на вашия отбор и да се видим пак следващите фази. Мерси. Благодаря ти.